То. Добър ден! Тук е едно много хубаво място. С едни прекрасни дървета, много хубаво миришат. Ние сме входници тук на гости, при едни приятели и си пиеме тук разни сокчета. И си говорим за пермакултурата и за биоземеделието, какво е това нещо, защо съществува. И тук с Ели, с Краси, с двете им деца. Едното дете е малко в транс сега, другото не е в транс, то се забавлява много, има едно. Защо всъщност вие решихте тук да дойдете от София преди 3 години, сега изведнъж бам тук, нали, преди 3 години? Кое ви накара така на тази стъпка? Желанието да бъдем в природата. Да. А защо сте искали да бъдете в природата? Кое е така? Защо? Защото да си погледнем зеленчуци. Да си Гледаме зеленчуци, да, това е много добра причина. Супер. Да си отглеждаме храната, да може да дадем чиста храна. Да. И понеже видяхме какво е в София, защото нали, много хора са израснали на село и мисля, че там не е хубаво, но те не са видяли другата страна на нещата. Да. Не са живяли в панелен блок на 30 метра от земята. Да. Супер. И то сега, нали, миналата седмица имаше тук един семинар за пермакултурата в Търново, там ходихме. То всъщност, може ли да кажете малко за тая пермакултура? Какво е това нещо? Какво представлява? Напоследък, нали, се говори повече. Аз чух, че има такива университети, където се преподава пермакултурата в някакви университети. Какво е това? Примерно пермакултура, биоградинки, какви са тези неща? Пермакултурата всъщност е... Тя в какво вярва пермакултурата? Какви са нейните така основни вярвания? Аз не мога да се изкажа много компетентно, ама някой, ако иска да разкаже за пермакултурата повече... Тук ще я кажа, ти кажи. Пермакултурата е много така всеобхватна, може би, така да се каже, наука. Но ние така от земеделската гледна точка на нещата може да кажем, нали? Че идеята е да се дадеш нещо, което е максимално близо до природата. Да. В което пак да си отглеждаш култивирани растения, но да е максимално близо до природната екосистема. По такъв начин да се отглеждат. Ако да живееш така, защото това е цялостно за живота, то не е само за биоземеделие. И как да си построиш и къщата дори, нали? Как да е ориентирана, как да ти е лесно да я отопляваш, примерно. Вие тук в градината ви разведохте, ние видяхме, имате лук, маруля в момента по един много специален начин. Отгоре самата земя е покрита с слама. Това Ели каза, че се казва мулчиране. Да. И след това какво ще сеете? След това, следващата стъпка каква е? Предстои доматки, краставички, тиквички. Нарасът. Разът има също. Разът. Супер, ти помагаш ли в земеделската работа? Да. Помагаш? Браво, какво правиш? Правя блока, когато ми омръзне малко, помагам. Ти какъв блок правиш сега? Ела, не ти показвам. Го покажеш след малко, да, ще отидем да им покажеш. Аз исках да ви много ми питам. помага, той има количка, съм му направил дървена и той като трябва ми помага, разнася слама по лехите на ликоки. Супер. Мене ми прави много впечатление, примерно, че много спокойно тук нещата, няма напрежение такова, няма напрежение. Всъщност сега, вие тук пръскате ли с нещо градината? Пръскаме, но не с... Не с раундъп. Да, с раундъп не пръскате. Не. Има билкови отвари, т.е. растенията си помагат на растенията да... Какво може да кажеш? С какво пръскаме? С какво пръскате? С чесън. С чесън пръскате? И с коприва. Да. С коприва. Да. Има и по-специални биодинамични предприятия, но тях не сме ги ползвали. Да. Всъщност идеята това, което правим в градината, е това, което се опитваме да правим и на себе си. Да се поддържаме здрави, имунитета ни да е добър и чисти. Да. Боледували ли сте 3 години от нещо? Дори да боледуваме така бързо. Никъде не е боледувал, сме тук, мисля, че не е боледувал въобще. От това, което ние правим в детска градина.
Това, което... В София доста боледуваше. В София боледуваше повече. Не доста, но боледуваше. Така, няколко пъти имаше. Да. И сега си мисля, имате ли някакво такова желание? Това би било страхотно, примерно, ако могат, и сега, примерно, ние сме от Търново, нали, защото се познаваме, затова дойдохме. Мене, че така някакви хора, които да дойдат да разгледат, да видят, дали има някакво. Така, какво си фантазирам, как може повече хора да разберат за това земеделие? Ние сме отворени, също много хора идват от тук да споделим заедно опити, може би да се вдъхновят, да видят, че е възможно. Защото много хора така четат, вдъхновяват се, обаче може би се притесняват да направят тази крачка, да се отделят и да живеят на село. Да. И има хора, които минават, виждат какво правим ние. Да. А ние всъщност водим съвсем живеем. Просто живеем. Ние просто живот. И основно това, което се опитваме е да не тежим на природата. Да привнасяме повече, отколкото вземаме, или поне така да е поравно. Колкото вземаме, толкова и да даваме. Да. Защото обикновено някакси, даже мисля, че Бояна разказа една много интересна история. За детето на плажа с палатките. Даже забравих. Че забравя историята. За това, че до вас пожували сте някъде в горичка, на палатки. Да. Ами, бяхме на палатка на един див плаж в една горичка и изведнъж се появи едно семейство, баба и дядо, които им беше традиция да ходят на едно и също място. Дойдоха с внучката си. Момиченцето се ободи на един трън и веднага човека извади една брадва и сече трънчето. То беше даже някакъв вид роза, според мен, дива роза или някакъв храст. Човека го изсече, според мен правилният начин е да учим децата как да живеят заедно с природата, не да унищожаваме това е много всичко. показателно. Ние точно това правим. Ние отиваме, изсичаме всичко да ни е чисто и почваме наново. А всяко действие, което правиш, то се отразява на те го виждат и съответно вземат пример от това, което ти правиш. Ако ти отсечеш едно дърво, и то ще направи същото. Ако ти ще се погрижиш за едно дърво или за една гора, и то ще се погрижи за гора. Точно, всъщност, това е пример. Този човек сутринта с раундапа. Да, ние просто за пореден път се убеждаваме, че най-важно е да насочим усилия към децата, да научим децата за нещата, които смятаме, че са важни. Те са бъдещето. Да, ние ще си отидем. Те се учат от примера, те не се учат от Да. това, което им говориш, нещо казвам. И като казахме деца, сега може малко да разкажем за биоградинките, за тази идея, защото тя също е много хубава. Има нали идея в търновските детски градини, която детска градина иска да си направи биоградинка. Така, за това беше семинара. Може би Лиля, ако иска, може малко да каже за биоградинките, защото тя такава не е много опит. Какво да разкажа? Ами, примерно биоградинките, те къде съществуват тези биоградинки вече, на колко места са правени, къде ги има? Ами, то малко се взе да се спекулира като цяло с това било, нали? Да. Но идеята е като цяло градинките да бъдат отглеждани от една общност, т.е. от деца, родители и учители заедно. И те да си направят една такава солидарна общност. И идеята е в тези биоградинки, вкусни градинки, да се практикува пермакултура. Да. Тоест една устойчива цялостна система. Да. Като да се използват всички налични материали, които ги има в самата общност, в самата детска градина. А не да се купуват и набавят външни неща. То всъщност тези биоградинки, доколкото разбирам, вкусните биоградинки са някаква инициатива между родители, учители и децата в детската градина. Те се събират заедно. Идеята е всички заедно да си отгледат градинка. Да.
И всъщност наблюдавайки как растението расте и живота се развиват, по този начин децата първо се научават да Саре живеят тук. заедно с природата Саре и също тук. на уважение едно с друго повече. Да. В отношенията си, смисъл има на няколко пласта така. Да. Да видят откъде идват зеленчуците. Да видят откъде Не от пазара. Да си го облиза. Облиза ли го? Не, Лидъл. Ей, тук. Да. Ами да, ние всъщност така подехме това. Имаме голямо желание да помогнем в Търново в няколко училища, в детски градини, пък що не е в училища, нали? Да, аз мисля, че и в училище може да се случи. Към момента вече миналата година всъщност има изпълнен един проект, който беше за 10 биоградинки в 10 детски градини в София. Да. А сега в момента вече в цялата страна има... Те са 5 по проект и плюс още 2, които са частен спонсор на самите градинки. Но това, което ми се иска да споделя е, че всъщност нямаме нужда от спонсор или от някакво финансиране, за да бъде създадена, така да се каже, и отгледана една вкусна градинка, заедно с деца, нали. Защото една от директорките на една от детските градини сподели, че всъщност когато това нещо започва да се случва и те се вдъхновят, нали, и всички останали хора започват да се вдъхновяват около тях и започват да им подаряват най-различни материали, които са им необходими и всичко се случва прекрасно, да. Има нужда от няколко вдъхновени хора, които да вдъхновят още хора и така всъщност. И заедно в цялата общност. Всъщност родителите са, как кажа, не само родителите, но главно те са хората, които внасят всичко необходимо, което е нужно, нали, в градината. Те виждат вече резултата върху децата, как това действа. Супер. Много хубаво. И така. Време децата да прекарат повече време с родителите си. С родителите си супер. Да. Това е възможно. Аз видях снимки на акцията в Видин и Сливен. Сливен, да. Такава енергия стоеше от снимките. Много хубаво изглеждаше всичко. Просто даже невероятно. И във Варна също, да. Ние бяхме Човека си хората са се обезверили в днешно време. Така свили са се в собствените си чуръпки. И не са щастливи всъщност. Да. Хубаво. Мерси много за това, че споделихме разни неща. Да действаме, да видим което какво ще доведе и така да се вдъхновяваме по-на богато.